Малките и средни предприятия са 99% от дружествата в България. Какво се случва, когато те срещнат трудности при осигуряване на финансиране? Представете си един автомобил, който се движи по магистрала. Ако горивото му свърши, той спира и блокира движението, независимо, че всичко останало му е изрядно. Същото е с липсата на финанси за бизнеса. Ако няма оборотен капитал, той спира и блокира движението. Факторингът е като зареждането на гориво. Той осигурява необходимите финансови ресурси, за да продължи бизнесът своето движение до достигане на крайната дестинация. Когато малките и средни предприятия, които са, както ти каза, 99% от бизнеса в България, изпитват липса на гориво, това може да повлияе много лошо на цялата икономика на страната.